Приятелю, съвнете на брега на дълбокото синьо море. Peekaboo friends, come with me. We'll visit the beach and the deep blue sea. Виж кой ни чака в зоопарка. Всичките животни пъстроцветни и ярки. Look who's waiting at the zoo. Animal friends for me and you. Хайде, после, вкъщи да си поиграем. Щом сме сред приятели, няма да скучаем. Now let's go back home and play. What fun to be